Към нас сега се присъединява колегата от GoBG, Веселин Коларов. Веско, здравей! Здрасти, Роси! Започваме да си говорим веднага за летните трансфери и това кой клуб похарчи най-много за летните трансфери. Да, изчакахме да затвори трансферни прозорец в Саудитска Арабия. Хитът на този трансферен прозорец. Това се случи късно с нощи. Чакахме така с теб да видим дали Салах ще отиде в крайна сметка там. Да, Салах остава в Ливърпул, ще продължи да играе на Анфилд, но се очаква Ал Хилал да се върне за египетската звезда през 2024 година. Разбира се, ще следиме с голям интерес този казус, ако от Саудитска Арабия продължат да дават толкова много пари за нови футболисти. Иначе, през изминалия летен трансферен прозорец, Челси е клубът, който похарчи най-много пари за нови футболисти. А между другото, клубът от Стамфорд Бридж само за тази календарна година е дал над 1 милиард евро за входяща селекция, докато това лято сумата възлиза на 464 милиона евро. Най-скъпия футболист на лондончани е Мойзес Кайседо, за когато Брайтън получи 116 милиона евро. След Челси се нарежда Ал Хилал, вече клуб от Саудитска Арабия, който се подсили за състезатели за малко над 353 милиона евро. Знаем, там отидох един клуб звезди, сред които Неймар за 90 милиона евро, Малком за 60 милиона евро, Рубен Невеш, Александър Митрович, Сергей Милинкович, Савич, Калиду Колибали и други футболисти. Топ 5 се допълва от ПСЖ, Тотенхъм и Манчестър Сити, а в топ 10 има още два клуба от Саудитска Арабия. Това са Ал Ахли и Ал Насър, както знаем, и Кристиано Роналдо. В GoBG съм приготвил любопитни таблици, въобще таблиците за топ 10 за клубите, които дадоха най-много пари. Прави впечатление, че там присъстват клубове само от Висшата лига, Саудитска Арабия и един френски ПСЖ. Разбира се, това е ПСЖ. Иначе традиционно за последните години английската висша лига даде най-много пари за нови футболисти. Над 2,8 милиарда евро. Една наистина много-много грандиозна сума. На второ място по първенствата отново съвсем логично се нарежда Саудитска Арабия с почти 960 милиона евро платени за нови футболисти. Френската лига едно даде 899 милиона евро. Серия с малко над 854 милиона евро. А германската Бундеслига даде 748 милиона евро за нови футболисти. Знаем, там номер едно Хари Кейн, за когато Бар Мюнхен плати на Тотенхъм 100 милиона евро. Също така прави впечатление, че Испанската лига е платила 440 милиона евро за входяща лятна селекция, което не е малка сума, но пък е малка сума на фона на останалите първенства, които изредих до момента. И знаем, по принцип Реал Мадрид и Барселона дават доста пари за нови футболисти, но последните години не е така, въпреки че Реал Мадрид осъществи един от най-скъпите входящи летни трансфери. А кои са най-скъпите трансфери през лятото? Най-скъпи трансфер е на Декон Райс от Уест Хем в Арсенал, за когато топчиите платиха на чуковете 116,6 милиона евро. Една наистина доста голяма сума, рекорд в английския футбол. На второ място се нарежда споменатият вече Кайседо, който премина в Челси. Между другото не започва много добре престоя си при лондончани. Нито резултатите на отбора са добри, нито неговото лично представяне също до момента не оправдава огромната трансферна сума. Иначе на трето място, както вече загаднах, е преминаването на Джуд Белингам от Борис Дортмунд в Реал Мадрид за 103 милиона евро. До момента английският национал пък изплаща всяко едно евро платено за него, след като вкара доста решаващи ключове голове за Реал Мадрид и въпреки крехката си възраст вече започва да се превръща в голямата звезда на най-успешно клуба в Шампионска лига. Но наистина доста голямо постижение, доста мечтан старта за Белингам, престоя му на Стамфорд Бридж. Следват, разбира се, Хари Кейн в Бар Мюнхен, за когато, както вече казах, бавараците платиха 100 милиона евро. Също така Рандъл Кол Мулани е един от най-скъпите футболисти от това лято. Той премина от Айнтракт Франкфурт в ПСЖ за 95 милиона евро. Знаем, Кол Мулани вкара гол на Левски само преди две седмици в лигата на конференците. Иначе в GoBG са приготвили друга табличка, където може да се видят и кои са най-скъпите футболисти това лято. Отново два ли знам за някого, че трансферите са основно в английската висша лига, първенството на Саудитска Арабия и, разбира се, ПСЖ.
Веско, след футбол да погледнем и какво се случва в света на тениса и полуфиналите на US Open. Да, US Open вече навлезе в същинската си фаза в втората седмица. Както знаем, за жалост, Григор Димитров отпадна след като загуби от Александър Зверев, въпреки че успя да му вземе един сет. А иначе ще започнем с Новак Джокович, разбира се. Той излиза в, забележете, рекордният си 47-ми полуфинал от шлема. Никой не е стигал толкова много пъти до тази фаза на турнира от големия шлем. Сръбската легенда ще се изправи срещу Джон Шелдън, с когото пък това ще бъде първи матч на подобно ниво. Това ще е първа среща между двамата въобще, като 20-годишната американец Шелдън е номер 47 в ранглистата. Между другото, той се понрави доста с играта си до момента. Един наистина комплексен тенисист и специалистите му предвиждат бляскаво бъдеще. Другият полуфинал противопоставя настоящия шампион Карлос Алкарас срещу Медведев. Алкарас елиминира именно Зверев, след като го победи с 3-0 сета. Иначе испанец води с 2-1 победи преките си дуели срещу Медведев, като през тази година го победи вече два пъти убедително след 2-0 сета в Индиан Уелс и 3-0 на Уимбълдън, където, както знаем, Алкарас също триумфира след един наистина епичен финал срещу Джокович. Разбира се, очакваме сега двамата отново да се правят един срещу друг в финала. Колкото при жените, там вече женският финал е ясен. Ирина Сабаленко от Беларус и американката Коко Гоф ще играят финал помежду си. Сабаленко, която е сочена за фаворит, още беше сочена за фаворит още преди старта на US Open, се превърна в едва третата жена в Open ерата, или т.е. от 1968 година, която печели полуфинал на турнир от големи шлем след поражение с 0-6 в първия сет. Подробности за грандиозната победа за големи брат на Сабаленко може да намерите в Go.bg. Иначе другите две тенисистки, които могат да се похвалят с подобно постижение, са, разбира се, легендите Штефи Гафи и Ана Иванович. Веско, и полуфиналите на световното по баскетбол. Да, баскетбола също вече навлиза в своята фаза. Баскетболистите на Канада спряха Лука Дончич и Словения, за да регистрират най-големия си успех в историята на световните първенства след победа с 189 в четвъртфиналите. Така кленовите листа за първи път ще спорят за медалите. Един наистина много голям успех за тях, влизайки в голямата четворка на турнира в Япония, Филипините и Индонезия. Там ще играят срещу Сърбия, докато другият полуфинал противопоставя един срещу друг САЩ и Германия. Двобоите ще се играят днес, разбира се, ще бъдат подробно отразени в Go.bg. Но да споменем за начин, по който Бундеслигата се класира за полуфиналите. Това е първо стигане за германците в топ 4 от 2002 година. Това се случи след наистина един много-много голям трио срещу Латвия. Двата отбора предложиха истински спектакъл, като срещата мина през 7 равенства, ако не се лъжи, 15 пъти смени на водачеството и беше много-много наистина драматична. Също така Бундеслига успя да преодолее ужасен матч на своя лидера Денис Шрёдер, който реализира едва 4 от 26 стрелби от игра. Сега, разбира се, в Германия се надява той да подобри своето представяне. Колкото до един от другите фаворити, които беше един от другите отбори, които беше сочен за фаворит на световното първенство, Франция. Знаем, французите се представиха доста слабо и паднаха още в групите на Мондиала, но за момента, като че ли големи фаворит за медалите, за златните медали, се очертава да бъде отборът на САЩ. Първо ще видим дали германците ще успеят да поднесат сензацията и да елиминират янките. Ще очакваме в следващото ти включване повече подробности за това какво се случва на световното по баскетбол. Много ти благодаря за това включване. Колегата Веселин Коларов от Go.bg. Всички новини, които той съобщи, може да намерите именно на сайта Go.bg.